Хора, днес ще правим видео, което е доста специално. А именно ще играем на VR. Така. Така. Чакайте само. Така. Така. Сега. Би трябва да виждаме какво. Виждате какво аз виждам. Ако тъкнем между два пъти тук, настрани става и това. Чето. Днес ще играем една игра. Една с горили. Така. Така, тук мога да спомням само ръцете и трябва някъде да вървам. Добре, сега тук ще има някакви лава маймуни, аз да ги прибегвам. Така, има още. Тя говорят някакъв английски, не знам какъв. Майка. Сега, добре. И сега трябва да съм син нормален. И сега трябва някаква лава маймуна, която ще ни гони, ако не докосна съм такова. Поправи това пич, бе, брат. Поправи това пич, бе, брат. А така. Изкачи ми тук. О, брат. Манки. О, да. Що ще хвана? Ще хвана то. Рахнула. Къде точно? Някъде от тя сигурно. Не. Има и други мапове между другото. Сега ще ви ги покажа. Камерата май е там някъде. Не точно къде. Това мога да взема. Съм забре. Така, хора. Така. Сега да кажа, има още, но там хотя има един мап, но тук има два мапа. Там има още един мап, ето един сега се купим. Сега ще отидем там, ето дрехите и може да си купим някакви работи за облечен. Тук още един мап, между ето някакви глайдери и така летя. После ще видите него, това ще не за края. Така. Ето така няма някакви работи, има и огледало, може да събирам пъти искам. Тук колко пари имам и след 8 часа и след няколко часа дават още... След един ден дават още 100. Сега имам 1600 лева, какво може да си купим. Значи това ми мечта, защото също автокарт. Ще ги сложим в количката. Така. Това ще ви покажа. Това гледайте колко залугате. Вау. Може да взема този факт, когато искам. Ето да доставя. Това е доста готово, между за това. Ама няма тук пари да купя. Мали как крещи. Мали как крещи тоя. Мали. Добре, отивам в един мап. Може да има два мапа. Има тук има 3 мапа. А то някакво стреля, брат. Някакъв... Така. Ice Maps. Тук брат нещо злато. Трябва да се... Залове. Уху! Хора! Уникално. Юпи! Не мога да се движа. Сега ще хвана, че по-лесно. Добре, аз съм запрещен.
Какво говоря, бе? Се ме забри. Дай говоря малко с тях. Hi guys! Гледай, ето тук, гледай, тук е много яко. Но ще покажа. Вижте, съм снимал доста време. Трябваше да го приготвям това видео толкова много време. Накрая мога да снимам на VR. Мога да снимам на нормални видеа и на VR. Пъчката. Сега е време. Да, е тапър за това уникална. 3, 2, 1, айде старт. Това е уникално. Нищо не виждам, няма да завърци. Паднах надолу. Така. Няма пада. Аз мога да падам надолу. Майко мила. Кой има такова хвана? Чай да се виждам още тук. Не, всъщност може и така. Може да го завъртим всъщност. Да, така да бъде. Добре. Хора, сега време да покажа и другия мап. Ей това. Ще покажа и другите мапове. Ще покажа един мап, хора. Ето, не всъщност. Да. Ще покажа не с глайдерите. Ой, майко, мила. Ето така май беше. Да, този мап май беше. Така. Ще ми кажа умото. Това не знам какво говоря. И те гледа, трябва да ги взема. И там, като не мога да летя. Хайде, да. Мога с една ръка, защото с тази ръка е една ръка. Вие просто така потида. Не просто. Alright, мила. Летя върху облаци изръщена. Да. Мале. Ей, там тя къщи искам от това. Ей, тя къщи. Дай. Не. Добре, опа, глайдера ми е къде. Не глайдера. Седна. Добре, сега да отида. Не знам точно къде. Там какво мога да се хване. Така. Не. Не за малко. Мила. Майко мила трябва. Какво направих, скачайте. Добре, хора. Продължаваме. Сега какво правя тук? Ето.
8 играм на Roblox. На другия. То... Не знам това да може. Това съм играл Roblox, има някакво влакче, има доста игри има. Що е? What the... Чао. Добре. Сега ще покажа другия мап. Също трябва да съм мапна също. Не, то не е важно другия мап. Подиграем. Много само да покажа. Ще изберете това. Това с някакви ръце буквално има бъдеш. Някакви неща, да вземеш хора, хвърляш ги. И сега ще покажа примерно. Ето човек виждате ли го и това? Може сега не мухи така да ги бъдат. Не. Така. И го! О! Какво е това? В този Майнкрафт вече. Never gonna give you up. Play. Ето човек. Ти, човеко. Между другото името в Roblox ми е такова. Ще го напиша в коментарите, ако искате. Така прави това, бе. Ако толкова говори ти. Не го прави. Това го правиш. Това е добре. Това. И защо не падна? Нещо. Значи не мога. Много хубаво има някакъв. Така. Сега. Какво говориш, бе? Какво е това, бе? О, да. Ево така. О май гад. Добре, ще кажа другия. Тази игра се казва Rec Room и там справиш герой. Тъй като Roblox, ама по-яко. В смисъл, да. Ще ви покажа, ма играш някакви игри. Всякакви игри ма играш, има на хорър, PvP mode, всякакви игри има просто. No link into account. Не мога гледати как изглежда това. Айде бе, не ми логин into аккаунт. Айде бе.
Добре. Майко мила. Няма стане. Колко ти остава, чай? Ще 5 минути хора. Малко батерия ми има на вяра. Поставя заряда. От 10%. Съм да покажа тази игра. Но правим поредица, ако искате. Малко ми. Че ще не виждам. Тук чакам се зарежда. Да, зарежда се. Майко му. Чай, майко. Майко. Ще ви покажа това място, разбира се. Така, сега това е просто, да го знаете всички, му правим всичко тук, някакви мапата има. И всички знаят, че ако си тук, не, земята, защото не се вижда, буквално мога да се виждам ръцете, мога да правя когато си искам. Вижте, че да отиде там. Хайде! Махай. Искам да отида там. Просто малко трудно. А така. Какво се вижда? Просто има игри, които мога да ги игра с ръцете. Това игра не се зарежда. О, влакчето. Трябва да ме контролирате. Добре. Ха. Чакай се ма. Те нямам една влакче с спускане. Има около 5-6 нива, които ще ви покажа. Другите не са отключени. Allow permissions. Allow. Bit for games. Така. Между може на камерата там, дето снимам, да малко по така. Нищо, така. Класика, оле май колко шум това. Ще изберем... Ръпълс. Тук си избирам... Меч пух. Ще не видам. Кой да бъде до мене? Ами, драми... Разбира се, че ще избере този гоблин. Ще изберем уния, по-страшно ще бъде и по-як ще бъде. Ое. Тяма да плюнем. Добре, може да малко по-малко графики. О, не знам що. Здрасти. Ама осням. Позирай! Атака! На те снимки! Ти си известен ми с Нарвомия. На ти яш ми снимките. Дръжте! Айде да снимаме. Мама така ме. Там ще побрата ме, защото са... Така се ръцете. И сега ще почне да става много годен бързо.
Майко мила. Беше близко. Ело! Как си? Как си? Всяко пред. Защо го направи? Това беше грешка. О, не! Майко мила, това беше страшно. Погледаш ли? Ей там! Ей там! Ей там! Не! Камък! Орел! Виж! Орел! Виж! Мумия! Позирай! Какво това е? О, не! О, не! Ой, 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 ой. Да, много яко. О май гад! О, да! Снимки! Оле, ще падна, оле, ще падна. Да! Оле, не се ще падна. Махна. Да! О, я! Ело, мумия. О, това е шоко. След това трябваше да скочим. Аз верно ще паднала. Да, то не е важно. Там още човек ще взриви нещо. Тя камъни сигурно. Майк, сега да падна гладен това. Има физики. Снимки. Оле, майко мила. Ма това е просто... Добре. Сам пауза малко. Сега е време за ход. Така. 3, 2, 1. Амин. Яша! Ще падна! Майка! Отваряйте пътя! Габриел! О, да! Как си е, мумия? Добре. Спря малко. Къде е спрял, бе? То пак почва. До тук сме. До тук сме. Чайте. Добре, ставаш малко да се прочета. Да, хората му гледам някакви видеа. Каквото искам да правят. Чакайте. Може да се включа пастор мода. Път е по-готин, не е мод. Да гледам в игри в стаята и ми разбиш. Вижте това. Чакайте. Какво? Това ще си включа. Слушай, тук... Икони, което... това искам да се го сложа някъде. Примерно. Така, хора, това ще е това видео. Харесало, не забравяйте да лайкните видеото и да се абонирате за канала. Ако сега ще VR видео, абонирайте се, лайквайте и... Чао! Предполагам. Не забравяйте да се абонирате за канала.